Hola chicas и чикос! Днешното видео е топ 11 испански напитки. Тук съм събрала микс от напитки без алкохол и също алкохолни. Всички тези традиционни испански напитки, които днес ще пропусна да спомена, вие се сещате, ви моля да ги допишете долу в коментар и когато събера достатъчно материал, ще направя втора част на видеото. Номер 1 – сангрия. Сангрията е емблематична испанска напитка. Има купища различни варианти как да се направи сангрия, но традиционната рецепта се прави с червено вино, газирана вода, плодове, като например ябълки и портокали, и захар или мед. Тя обикновено се сервира в стъклена кана, за да могат да се видят плодовете и се добавя лед. Номер 2 – Tinto de Verano. В превод испанско лятно вино, това е любима напитка на испанците през летния период. Прави се от вид червено вино, смесено с фанта портокал или известна испанска сода с вкус на лимон. Сервира се с много лед. Твърди се, че произхода на Tinto de Verano датира от началото на миналия век, когато Федерико Варгас създава смес от червено вино и газирана вода за своите клиенти в La Venta de Vargas в Кордова. Напитката първоначално се нарича разговорно Варгас, но скоро става известна като Tinto de Verano. В Коста дель Сол и други южни региони на Испания е обичайно местните да пият домашно приготвено тинто, тъй като е много лесно да се направи, или закупено готово бутилирано от супермаркета. Сангрията се счита за по-комерциална и туристическа напитка, тъй като изисква повече време да се приготви и често се продава в ресторантите на по-висока цена, докато Tinto de Verano е достъпно като цена и е честа напитка на партита и в барове, където се консумира в големи количества. Номер 3 – ребухито. Ребухито е третата лятна испанска напитка. Тя е измислена в Андалусия и затова тук най-много се консумира по време на испанската ферия и другите летни фестивали. Тя представлява бяло вино, смесено с спрайт или 7-Up и много лед. Най-популярното вино за ребухито е Тио Пепе. Обикновено, когато се сервира навън, се поръчва кана с ребухито и се сипва в тесно високи чашки. Има сладко-кисел вкус и е идеално да утоли жаждата по време на летните испански фиести. Номер 4 – бира Аламбра. Сервеса Аламбра е основана през 1925 г. и както предполага името, идва от Гранада, където е дворецът Аламбра. Символ на бирата са два от лъвовете от Патио де лос Леонес в двореца. Има различни видове бира Аламбра, като най-популярна е Аламбра Резерва 1925 г., която е с 6,4% алкохол. Тя е шедьовър в зелена бутилка с богат вкус и златист нюанс на кехлибар. Произвеждана е за истински ценители на бирата. Номер 5 – вината Риоха. Испания е страната с най-голяма култивирана площ от лозя в света, а виното в Испания не е просто напитка, а е неразделна част от испанската култура и история. Всеки регион произвежда свои собствени сортове вина с уникални характеристики, дължащи се на климата. Риоха е най-големият и най-прочутвинен регион, разположен в северната част на страната, а винопроизводството в този регион датира от 10 век. Поради количеството на дъжд и дренажа в повечето парцели, почвите в Риоха се считат, че произвеждат отлични вина, като повечето от тях имат наименования за произход, които са гаранция за качество и вкус. Номер 6 – сидра. Сидра е испанският сайдер. Произходът на сидрата не е много ясен, но се казва, че това е невероятно древна напитка, датираща от Древен Египет и евреите. Местата, където се произвежда най-много сайдер в Иберийският полуостров е в регионите на Астурия и Баската автономна област. Приготвя се от ферментирал ябълков сок и се сервира от високо в процес наречен есканфияр, много типична гледка в Северна Испания. Самото сервиране е изкуство, защото сервитьорите държат бутилката високо над главата си и успяват да изсипят цялата течност в чаша, без да разлеят дори и капка. Има няколко причини сайдерът да се налива по този начин. Първо, той освобождава от ябълковият си аромат.
Второ, естественият сайдер има утайка и когато тази утайка се удари в стъклото, тя се разпръсква. И трето, сервиран по този начин, сайдерът успява да изпари част от оцетната киселина и това подобрява сетивните свойства на напитката. Номер 7. Орчата де чуфа. Това е напитка, която се пие ледено студена, основно през лятото, като десерт или с десерт. Орчатата произлиза от Северна Африка от вековете преди новата ера, но е въведена в Испания от маврите през 8 век. Испанската хорчата е рядко достъпна извън Испания, понеже в други части на света тя се прави от ориз, а в Испания се прави от тигрови ядки, които се добиват изключително в региона на Валенсия. На български тези ядки също могат да се нарекат чуфа. Орчатата произлиза от Алборая, град в региона на Валенсия, и се приготвя с вода, захар и изсушени смлени тигрови ядки. Всички съставки се смесват и минават през процес на филтриране, за да стане хорчатата. В Валенсия най-често се сервира с десерт, наречен фартонс. Това е тип валенсианска тифла. Орчата де чуфа може да се купи почти във всеки супермаркет. Продава се в картонени кутии или стъклени бутилки, точно както и млякото. Аз съм го опитвала и няма еквивалент, на който да мога да ви опиша вкуса. Аз лично не го харесвам и си мисля, че ако ние дадем на испанците да опитат нашата боза, те биха реагирали точно както ние реагираме на тяхната орчата де чуфа. Номер 8. Бира Кроскампо. Кроскампо е най-продаваната бира в Испания. Основана е през 1904 година от двама братя от известно семейство, занимаващо се с производство на шери. Името на бирата идва от мястото, където за първи път е построена фабриката – La Cruz del Campo. Името става Кроскампо. А символът на бирата е Гамбринос, легендарен европейски културен герой, славен като икона на бирата, пивоварството и веселието. Бирата се произвежда основно в Севия, но също и на други места в Андалусия, като най-вече в Хаен. Това е първата пивоварня в Испания, която започва да произвежда бира без алкохол през 1976, а най-новият продукт на марката е Кроскампо Премиум Грам Резерва. Номер 9. Кафе кон лече. Най-известното кафе в Испания е кафе кон лече, което означава кафе с мляко. Прави се от равни части еспресо и мляко и това го прави различно от популярното в Европа лате, тъй като латето се прави от една част кафе и 3 части мляко. Номер 10. Карахио. Карахио е популярно кафе в Испания, което дава допълнителен ритъм сутрин. Това представлява еспресо смесено с бренди. Съотношението е една част бренди и 3 части кафе и в повечето случаи също много захар. За още повече вкус може да се добави канела и лимонова кора. Номер 11. Гранисадо. Това е популярна испанска лятна напитка, която се сервира в много кафета, барове, сладкарници и магазинчета за сладолед. Тя се прави от натрошен лед и сок от портокал, манго или лимон. Всичко се смесва до каша в специални машини. Някои варианти на напитката включват и алкохол, която я превръща в вкусен коктейл. Гранисадо прилича много на скрежина, но не съм сигурна, че е същото. Ако някой от вас е опитвал, нека отдолу да напише в коментарите какво мисли за вкуса. Това е всичко от днешното видео. Още един път ви напомням да напишете вашите предложения в коментар. Когато събера достатъчно материал, ще запиша втора част на видеото. Благодаря ви, че ме гледахте. До скоро!